Добър ден, градинари, градинарки и хоби земеделци. Аз съм баба Данче, градинарката. Наистина природата излезе от своя естествен ритъм, обичаен ритъм, но все пак някои закономерности все още наблюдаваме. Завчера беше преображение Господне. От тук нататък природният цикъл се движи надолу, към есента и към зимата. От 15 часа и 20 минути часът е вече 14 часа. Денят е 14 часа. Виждате колко рано се стъмва, колко късно се съмва. Така че поне този ритъм все още съществува. Приближаваме се към онова време, когато всичко живо, древичка, животинка, па и ние хората, особено на моя възраст, правим рекапитулация, какво сме направили, какво сме създали, какво сме синтезирали и така нататък. Истината е, че на повечето от нас ни се иска тая година по-бързо да приключва. Какво ли не ни се случи? Студ, слани, наводнения, суша невиждана няколко месечна. И сега тия невероятни пожарища. Такава голяма част от територията на страната засегнат. Аз даже ще се чувствам неудобно, когато хората загубиха домовете си, животните си. Да говоря за моята малка градинка. Обаче ние, които имаме малки градинки, сме хора, радваме се и на тях. Така че нека да разгледаме отново и нашите градинарски избори. Страната пострада много по всякакъв начин и мене не ме отмина и моето семейство. Сега, ако ви изглеждам по-странно от друг път, това е защото паднах, счупих си 3 ребра, все още не съм се възстановила, а ако въобще се възстановя напълно, и от 20 дни не съм идвала в моята градинка, така че за мен това е много голямо преживяване. Тук оператора бях натоварила, идваше късно вечер, поливаше градината, сутрин рано се тръгваше по неговата работа и мисля, че добре се е справил. Аз очаквах така, кой знае какво засъхване. Добре са културите за това време, средата на август, особено така за нашия край. Това, което искам да ви покажа днес, това е моя зелен фасул. Още не съм брала от него и затова толкова много му се радвам. Отглеждам само зелен фасул, т.е. зелен фасул, на който се яде и самия боб. Някои му казват чушка. Зрял не отглеждам, защото ако отглеждам зрял, цялата си територия тук трябва да хвана с фасула и нищо друго да не ми остава. Познате на всички фасулени, с 2 произхода. Единият от новия свят, Перу, Мексико, Гватемала, пак като подарък на Колумб, а другият от изток, далечният изток, особено така нареченият аспержов фасул, на който, знаете, боба е много дълъг, 40-50 см, так, даже някой си го режа на части, той продължава да нараства. Той обаче има така по-примитивни вкусови качества, не се е наложи. Има един трети вид, те са много всъщност, но тези големите групи фасул, така наречената вигна
Това е бобовата култура на засушливите райони, на ридните райони. В някои краища, източните Родопи, Пирин се отглежда под името папуда или птичи боб. А птичи боб, защото самия боб е закривен като човка на птица. Също не е много разпространен, въпреки че вкуса му не е лош, по-моему. Нещо средно между фасул и между грах. И така. Фасула е самоопрашващо се растение, обаче с много висок процент на кръстосано опрашване. 5, дори по 10%, поради което се наблюдава много голямо разнообразие. И ние у нас имаме много голямо разнообразие. Както на фасула за зряло, така и на фасула за зелено. Знаете, има местни форми. Райкин боб, маслен боб, радоилски боб, смилянски боб. Тези хората си направиха голямо тържество, така голяма реклама му правят и бая му вдигнаха цената. Вече килограма смилянски боб гони цената на телешкото месо. Между впрочем, точно телешкото месо се използва като стандарт за определяне на смилаемостта. И между впрочем, поради дебелата обвивка, бобовите видове са по-трудно смилаеми, по-трудно усвояеми за организма в сравнение с телешко, говеждо или каквото искате да сложете там месо. Ние вече не знаем на каква възраст идва при нас. 20 годишно, 30 годишно. Та, освен тези за зелено, за зряло, има и много други класификации, но най-важната е на базата на динамиката на растеж. Има така наречените високи или вейкови фасули. Вейкови фасули. Те имат продължителен вегетационен период, дават много добив, продукция, но трябва непрекъснато поливане и най-вече да им се сложи вейки. Една баба вейка 3-4 метра не може да служи. Другата голяма група, това е на ниските, детерминантните или така наречените пешаци. Ето това е. Пешаци, и то казах вече само за зелен фасул. Между впрочем има и за зрял фасул, които са пешаци, полските са и по обращения. Така наречената голяма серия доброжански. Пазарите са пълни с доброжански, който обаче е внесен от Египет в по-голямата си част. И вече ние не ги включваме почти тези култури в средообращението, тъй като рисковете от тяхното отглеждане е по-голямо, а пък и нашето полско производство е толкова вече индустриализирано и включва толкова ограничен брой култури: пшеница, ечемик, царевица, слънчоглед. Напоследък пак се позасили рапицата, която беше по-намаляна. И така, имам тук няколко вида фасул за зелено. За фасула за зелено кое е важно? Важното е склеренхимните клетки, които се намират тук по шева, да не загрубяват много. Ако те загрубеят, се формира така нареченото лико или конци. Конци. Ето, могат да бъдат чушките прави или да бъдат цилиндрични. Освен ликото, естествено, от много важно значение. Ето тук сега пак да не се подхлъзна, от важно значение съдържанието, естествено, на захари. Тук моя фасул малко е преминал, тъй като дълго време така отсъствах, поради което вече са се образували и бобове. Да, тук казвах, че имам няколко сорта. Този, който е тук,
Виждате в добро състояние, много хубаво завръзван. Е така нареченият лосък капетано. Капетано. Ето как изглежда. Аз пък попаднах на доста малък боб. Ето го как изглежда. Много е приятен, много е вкусен. Обикновено на 2-3 ръце го берем. Вижте, в добро състояние. Общо взето в добро състояние. Тук имам още един ред. Друг с други сортове по-назад, освен този цилиндричния. Отново жълт. Берголд. Имам и една класика, така наречения лоди. Лоди? Лоди. Да. Ще го откъснем малко по-късно. На няколко пъти се опитвам да ви покажа и сега ще направя това. За фасула много важно е, особено в такива градинки малки, хора, които се стремят да внесат по-малко изкуствени торове. От голямо значение е тяхната азот фиксираща способност. Ще отскубна, но е оттам крайните растения да ви покажа. Много интересно е, или по-скоро иронията на ситуацията е, че докато всички минерални елементи, растенията усвояват или от въздуха, или от почвата, посредством почвения разтвор, азота, който се намира в най-голям концентрация във въздуха, 76%, те не могат да го усвояват директно, а го усвояват, така да се каже, опосредствено, чрез една специфична група бактерии от род Ризобиум. Нека да отскубна, да не говоря само така. Ето това са грудковите бактерии от род Ризобиум. Ето вижте, има доста добре развити. Ето тези мъничките, сраснали по корените. Те се намират с самата култура в симбиотични взаимоотношения. Тези бактерии усвояват атмосферния азот, хранят самото растение с азот и оставят в почвата за следващата култура, когато ние изкубнем тези растения. Ето ги, тук са много хубавки. Оператора, виждаш ли ги добре? Ето ги. Ето как изглеждат. Но има бобови видове, при които те стават много големи. Най-големите, които съм виждала, това е по баклата. Баклата. Друга бобова култура, в някой краища му казват боб. Боб. До сега говорихме за фасул, нали? Семейство бобови, род фазеолус, ама по-пекулинарния продукт. Културата е фасул, но на баклата в някой краища й казват боб. Също и по фастъците, ама големи, едри, едно на друго натрупане, но тук може да го видите добре. Та, много така се разпрострех, но исках да ви кажа, че голямото значение на фасула е и точно това. Обогатяване на почвата с азот. Това е биологичен азот, който е по-лесно усвоим, който е по-лесно, докато онзи, който ние получаваме така, под различна изкуствена форма, голяма част от него се губи. И за това съществува оная идея за дробното внасяне на няколко пъти, неколкократно, така че да се усвоява без да се. Така че ролята на фасула е много голяма в рамките на вашето себеобращение, смяната на културите в вашата градинка, така че да намалите внасянето на изкуствени торове, специално азотни. Естествено, ако вашата градинка е като моята, без каквато и да е органика, без животни и така нататък. Така че ролята на фасула е много голяма. В миналото той съществуваше задължително в рамките на полските свои
С засушаване се включиха други бобови култури. Имаше един период, когато интензивно така се отглеждаше. Това е било още 35-6 година. Както и преди няколко години излезе на мода на хута, който е най-устойчивия бобов вид. Но поради ниския добив и пак рисковете, и те бяха изоставени. То е устойчив какво? На засушаване? На засушаване на хута. Така, аз не се спирам на другите бобови видове. Гръха. В рамките повечето хора на малките градинки, повечето хора го отглеждат, особено по-южните райони, защото може да се засее много рано. Много рано. Щом просъхне почвата, може да влезете и да сеете гръха. Аз не мога да оценя този момент. И нас бързо, докато е мокро и след това суша и не мога да се справя. Добива също е много малък и особено като почнете да го чистите. Чистиш часове, той е една шепичка. А иначе греха ми е много вкусен. Особено по най-елементарния начин приготвен, задушен с масълце, като гарнитура към нещо. Не си падам така много по германските рецепти, грах с сланина и от този тип, въпреки че хората са преценили, че това за техните условия е подходящо. Та греха казахме. Споменахме вече за нахута, като много сухоустойчива, само в отделни райони. Нямаме много традиции ние у нас с нахута, за някои по-източни у нас страни. Лещата в отделни райони, тя е още по-слабо продуктивна. Вкусовете и качества не са толкова големи, но тя много бързо увира. При нас тук в западните краища, като дете си спомням, имаше една песничка "Посеяла баба леща на могила". Ние си я и пеехме и си играехме. Имаше и такъв период, представете си. Така, отдавна беше верно, което отговаря общо на екологичните изисквания на лещата. За баклата ви казах. По-южна култура може, или боба, може да се отглежда и предзимно. В Садово съм гледала, така по време на моето садовско пребиваване в един невероятен институт Константин Малков в Садово. Предзимно я отглеждаха, защото няма толкова ниски отрицателни култури, на редове. И беше много красиво рано на пролет. Тя става висока, с много изправена, с много интересни бяло, светло, лилаво цветове, с по едно черно петно. С едно черно петно. Имаше декоративен ефект. Обикновено хората си опасваха така отделните парцелки. Тя може да се използва както за зряло, така и за зелено, но вкусовете и качества пак не са толкова високи, особено за хора, които не са свикнали. И споменах вече за вигната. Това е култура, на която трябва да обърнем внимание. В същия институт вече е селекциониран един сорт. Мисля, че се казва риси. Това е културата на засушливите, бобовата култура на засушливите, на аридните райони. Точно в района на Садово съм виждала пукнатини в почвата, които достигат до 20-30 см. Фасула е свършен. Вигната е зелена. Също може да се използва за зелено, зелени бобове. И така, започнах с фасула, отидох много надалече за всички бобове. Фасула ми е в перфектно здравно състояние. Перфектно. По това време на годината, втората по година, в условия на засушаване, суховей, може да се развият макари, има ръжди, има много вирусни болести. Може би тук точно на това растение има някакво пошарване.
Напада се много силно от листни въшки, черната бобова листна въшка. Но понеже аз го бера на зелено, най-големия му неприятел, фасулевия зърнояд, го избягвам. Иначе той е голям проблем. Хората знаят да замразяват семена, печат ги. Ако някой ви препоръча печенето, искам да ви кажа, че съм го правила необмислено лично. След това този фасул не увира. Така че може да го замразите във фризера, ама не го печете, за да унищожите ларвите, тъй като фасулевия зърнояд има едно полско поколение и след това 3, 4, 5, които се развиват в склада. Ще го унищожите, но няма да имате и фасул, който да може да ви увреди. И така. Перфектна форма, няма никакъв неприятел, малко късничко, с 2 дати. Качествена храна и най-вече предлага голямо разнообразие. Толкова за моя фасул. Но понеже се намирам тук до краставиците, имах и такива въпроси. Даже тук ще погледна. То пък една беляне на стар човек. Пък къде си сложих па сега очилата? Така, сигурно ви стана ясно, че бях се ги закачила на косата, но така се мене. Разминаваме се. Стан Грация с болести по краставиците. А кари, какво да правим с кари? Миналия път казах, сега ще се върна на кари, че най-важното изискване на краставиците, това е не само почвената влажност, но това е атмосферната влажност. Казвах ви как бабите краставици си засаждат винаги около чешмата или кладенеца, така каквото и да правят, винаги водата да лисват върху краставиците, а в съвременните оранжери това има специални инсталации за оросяване, мъглообразуване и така нататък. А карите са от онези видове, които се развиват при засушаване във втората половина на вегетационния сезон. Говорили сме вече. Болести и неприятели се срещат винаги, независимо при суша или при влага, защото тяхната роля екологична е тази материя, така да я смелят по-наедричко, и да я предоставят, ето както тия засъхнали листа, и да я предоставят след това на почвените микроорганизми от комплекса на хумификаторите. Така че акарите се развиват при сухи условия. И така, драги колеги, колкото можете, по няколко пъти на ден оросявайте вашите краставици. Казах ви, 20 дни не съм идвала. Тук се стара оператора и е положил чудеса от храброст и така находчивост. Краставиците ми все още са зелени. Има по някоя изсъхнало листа, има тук и някакво продъпчване, но виждате ли? Ами това е направено от ветровете и тук до кола, където се е трил. Това са механични повреди. Ако искате да пръскате сакарициди, в агроаптеките имат колкото искате, но краставици, след като са започнали да плододават, аз не третирам по никакъв начин. По никакъв начин. Достатъчно това е, което получаваме при хидропониката, едно абсолютно индустриално производство. Така че приключихме с краставиците стан. Оросявайте колкото можете повече. Така че обаче да не се задържат капки вода, да кажем през нощта, дълго време, за да не провокирате развитието на маните
Защото вече така нощите са по-хладни, може вече и роса да се образува. Така че докато все още растенията са сухи. Така, още един въпрос имам на Катерина Коцакова. Има ли значение посоката на завиване на краставиците? Защото казвах така. Този въпрос е много интересен, защото показва много голям интерес към биологията. Госпожа Коцакова и друг път се е обаждала с толкова интересни въпроси. Тук ще кажа, че не знам за такава информация, а на краставиците в края на краищата, те не са увивно растение. Те не са увивно. То може да се развива и като стелеща се култура. Аз съм го дигнала на тая конструкция, за да намаля заболяваемостта. Краставицата, освен това, има и мустачета, с които си подпомага прихващането. Въобще тя се е гарантирала. Така че не е типично увивно растение. Аз лично ги завивам по часовниковата стрелка. По часовник. Но иначе въпросът е много интересен, защото има увивни растения. Например, най-елементарното всеки знае, така наречените грамофончета и помея. Те се завиват винаги наляво. Те са ляво въртящи се. Ако вие искате да качите така за декоративно на някаква беседка и го завъртите надясно, трябва да ви кажа, че ще го намерите на следващия ден или сутрин, всичко се е смъкнало надолу. Всичко се е смъкнало. Това ще ви покаже, че не сте оцелели посоката. Края на краищата не можем да знаем абсолютно всичко и ще го завиете на обратната страна. Толкова на тези въпроси. Това е моята градинка след дълго отсъствие. Има заплевеляване, но вече говорихме. На този етап и плевелите не са чак толкова опасни. Те изпълняват своята роля по задържане на органичното вещество. Освен това има и много пластига, за която стана дума. Хората правят с нея каквото си искат. Пържат я, салати я слагат я и какво ли не. Така че тя абсолютно така добре се е развила и може да си. Е толкова за фасола. Идеална храна, превърнала се почти в национална храна на базата на народния отбор. По-тясно казано, на базата на бабинския отбор, който бабите са правили през оградите и са си отменяли сега. Довиждане на всички, желая ви живот и здраве!